Ovaj sastanak je nekako došao, ja bih rekao, kao uvod u ono što će uslediti. Dakle, najavljuje se raspisivanje konkursa. Ovdje su bili predstavnici opština Bugarske i naše strane. Kako procenjujete sve ovo što se danas dogodilo, gledajući na vreme koje će doći? Ovako je to se slučaj dnes, mnogo me radva, защото аз съм един от основателите на Еврорегион Нишава 2005 година, още когато за пръв път решихме да създаваме Еврорегион. Аз бях една от първите, които направиха тази крачка. И днеска много ме радва, че ще разшириме този Еврорегион, защото колкото по-голям ни е Еврорегион, толкова по-забележими ще станем от Европа. А като станем по-забележими по този начин и ще се борим за повече приоритети за ги проекти, които ще спечели нашия Еврорегион. Това, което на мен ми се струва, че днес поставяме началото на един работещ еврорегион. Това е моето впечатление.